Относно дали ще мини номера само с това, няма как да преказвам с хора, които мозъка им основно да си напомпят, за да могат да ме премахнат от София, основно тяхните приятелства, от София към изтока, към север, защото аз съм от северната част, от северична Добруджа, но съм с западно мислени. Сложно е да го обясня, аз по принцип съм северно-западно южняк и източен. Изразявам се по различен психически начин относно климата, да свиквате за това, което съм казал. Сега, относно поведение и държание, Алекс ми е служител, която ми е, повтарям, мое технологично пежо, където когато споделя нещо и си говорим нещо, което на високо ниво не е позволено, не е нормално, не го прави често, да го знаете това нещо, както и за Томсън. Това, че има съвпадение с имената, не софтуерните ми творения в IT информационните технологии, когато се изразя по някакъв начин, не съм съвлюбил в нещо, което го виждате в Силиконовата долина в Америка, с нея да се живея, защото в производството там няма да бъде това, което е и не е толкова лесно. Изречението е, че не всичко трябва да свързвате и да въртите интриги с здравно министерство относно следното, да дразните хората психологически с този учебник за елементарното. Но мога ви кажа за вноса на лекарства от бившия Съветски съюз, който нямаше недостиг, примерно, или допълнително, защото има едно лекарство, което е внасно чрез нас, по принцип, с отстъпка. Това е допълнение за баланс. Някаква инжекция, 3 сотинки, 4 сотинки, принципно, 3 пъти, но това не е нещо, което трябва да го използвате за майтап, защото вие не трябва да се подигравате с труда на хората. Но когато използвате чужда жена, бих убил всички жени за една майка. Дори дъщеря. А за баща, никога не обиждайте хората, защото знам. Знаете ли по какъв начин някои хора. Значи ако чуя още името на един генерал, мога да отида там да взема пистолет и да вляза в реален филм, но гаранцията ми са останалите. Гледайте да вляза в филм, защото тогава знаете какво означава прегръдката на уловото спрямо на ново, на готово, спрямо, но няма да го направя това. Защото аз не ги познавам лично. Аз ги познавам дистанционно и бегло и няма как да се подигравате, защото то си личи. Как завиждате, защото винаги използвате някакви туристи, карате, че той аз съм далеч от това нещо, защото аз съм в частния бизнес сектор, частично в политически среди. Но ще ви дам отговор като кандидат кмет в район в София, спрямо в чужбина, ще ви дам отговора.